Имам още 1 грам догоре, ще припадна вътре. Ще взема кристали специално и ще качим един ден Витоша. Ама това ще е след близо 2 седмици вътре. Ще е близо след 2 седмици това. Ние ще го направим трипа. Само кристали, само трева и други неща не трябват повече. Други неща не ни трябват, бат. Ще е лудница нагоре. 1 грам кристали, 1 грам трева нагоре на Витоша, бат. Леле, бат. 3-4 дена няма излезнем от там, бат. Ще е страшна лъмица, бат. 3-4 дена друсам нагоре, леле, бат. Сега тук сме няколко часа напушени, бат. И така. Ето тук имам прекарани около 500 вечери, бат. Около 500 вечери имам прекарани, бат. Нагоре има още много километри, бат. От тук се качваме на Витоша, бат. Ще е примерно 6-7 часа ще само нагоре, бат. Е така. Ма ще вземем кристали, бат. Ще вземем кристали, бат. Да. Те едно съм в Маракеш. То какви филми съм имал. Един ден. Напушил съм се амфетамини, бате. Надрусил съм се. Съм трети ден, бате. И съм седнал тук, така и павкам трева и пълно време около мене. Заклевам се, само как стои стени жълтени, такива так. И аз такъв, изправям се такъв. Гледам стените, гледам такъв. И сега правя една крачка, подам си главата съответно през стените. И гледам пак гората. И се връщам такъв и викам, окей. Това беше в някаква телепортационна точка, бата. Случат такива неща. Пуша за медицински цели. За нервите. Ясно ли бе? Мършляци. Това не та трябва, бата, че висите по люлеите, бата. Ще е интересно с кристалите нагоре на Витоша, бата, ще видите нещата, няма да се върват. Тука, това, което го виждате, е Атлантида. Това е старата Атлантида. Атлантида е тук. Западен парк. Сващате ли? Това е Атлантида. И нагоре е Витоша, вид душа. Вътре има 6 етажа, стар такъв свещен комплекс мой. На 6 етажа под Витоша долу. Ще ви покажа нагоре морените, да видите колко голяма била кулата вътре. Днес пак има, разбира се. Е така. На кристали, бата, само на кристали един трип с мене на живо, ще паднете, бата. Ще видите неща от нея и се вярват. До тук тичах нагоре. В това време да тичаш натоварватски много сърцето, защото е супер горещо. Ефектът дава при вените, виждате, бе. Тук са пак нагоре, ще се включим малко по-късно, бе. Чао!